Огромната трапеза едва успя да побере всички ястия, приготвени по стара доброжанска рецепта и предавани от поколение на поколение. Идеята е наистина да се съхранят старите бабини гозби. Да не се забравят старите ястия, защото наистина от нищо нещо са правили, а на всичкото отгоре пък е и здравословно. Много от тези, които представяха ястия, особено местни от месо, подчертаваха, че това е от двора ни. Това е нашо, ние сме го отгледали и ние сме го приготвили. Радостно, защото явно, че хората вече усещат неистовото желание да консумират чисти продукти. Сред най-атрактивните бяха фамилия Симови с традиционна гергьовденска трапеза. Най-напред агнешко с булгур. Първо традиционния хляб, който е обреден хляб за Гергьовден. Това са ястия, които от моята баба съм ги запомнила. И курбан имаме агнешки направен, който ще раздадем на хората. Освен доброжански ястия, гостите имаха възможност да опитат и малко познати гозби, като кумовата чорба дошла от Ямбол. От зелева чорба, пръшки, мазничко месце и с вино и с ракия. Понеделник сутринта рано, когато се пръска сватбата, сватбарите на изпроводяк изяждат по една такава чорба. А жури отличи най-автентичните и оригинални ястия, а празникът продължи през целия ден с настроение по-доброжански.